Това беше след 1997 година. Едно време, което току-що така подхождаше икономиката, отивам и искам да взема една зала. Казвам, че тази зала е. Отивам, пробвам да взема втора зала, казвам, че тази зала също е взема. И така обикалях от зала на зала и всичките зали бяха вземи. И отидах да се питат, добре, аз виждам в тези зали няма никой. Как са заети, като няма никой? И казвам, виж какво, тези зали се наемат от богатите хора, които са по-разкрати, които са някакви човека. Те ги наемат и ги плащат. Когато се появи някой като теб, ако по някакъв начин развали договора, пак кандидатстват, дават по-висока цена и пак не плащат. И ти не можеш да правиш бизнес, защото те искат всичко да е запазено. И аз тогава реших да отида в по-голям град, по някакъв начин, казвам, като отида в по-големия град, там може би хората са по-отворени, в държавата, дали в цялата държава. И започнах да правя по-голям проект на едно място, в което няма интерес. Накрая казах така, отивам в пустошта. Там няма никой, като няма никой, няма и на кой да пречи. Защото е най-лесно. Отиваш на полето, ако няма интерес на никой. Обаче, правя нещо, което е голямо, специално, помощ на България, на полето. Не е проблема или не. Аз съм склонен да го дам. Но когато се откажат всички хора, които искат да правят нещо в тази държава, то тогава ще останат само мутри и хората ще бъдат нещо подобно не на феодални селяци, а на роби. Защо? Защото няма друг избор, освен да се примиряват. И това вече, така да кажа, приля чашата и реших, че има два варианта. Единият да се откажа, аз съм на почти 47 дни, и да изчакам живота ми да мине, да имам достатъчно финанси. Или втория вариант е да се боря и нещо да се опитам да променя. И така се събрах